че наистина бяхте така насърчени, имахте възможност да се преклоните към нашия Бог, защото наистина Той заслужава. А днес ние ще си припомним така една случка от живота на Исус, която така е свързана и с последната песен, която пяхме, за това, че наистина цялата слава принадлежи на Него. Една случка, която е свързана и ни напомня с това, за какво Той дойде, какво направи, какво се случи с Него и защо това е толкова важно всъщност за нас. За всички нас, а пък и за всеки един човек на тази земя. И това е така един празник, който през седмицата празнуваха. Секунда само да се включа тук устройството. Тръгна. Преображението на Христос. Или Преображение Христово. Една много така интересна случка. Не знам дали така... Предполагам, че може би не сте я чели скоро, но интересното е, че тя е една от случките, която е описана и в трите Евангелия. Което само по себе си трябва да ни така... да ни накара да му обърнем внимание, да обърнем внимание на случката. Не случайно, що ми е написана на 3 места, значи има нещо, което е важно, което е много ценно. Сега ние живеем 20 века по-късно. Имаме Библията, има написани тонове книги най-различни. Можем да търсим, да изследваме, да четем колкото си щем. Не всичко е много ценно, но все пак. Но за вярващите от първи век, всичко това, което е било написано, което е достигнало до тях, свързано с живота на Исус Христос, с Неговото поучение, е било наистина много важно и много ценно за тях. Така че не е случайно, че наистина тази случка е записана така и в трите Евангелия. Така че, щом са го записали и тримата са го описали, има значение. Има защо. Разбира се, всеки един от тях като личност, която си има своите така особености, таланти, е описал случката и по различен начин. Така че като ги съберете, трите наистина ще видите една наистина невероятна картина. Едно невероятно преживяване, на което са присъствали и трима от учениците на Исус Христос. Това са Петър, Яков и Йоан. Така че да, това е една интересна случка. Ще ми се обаче да я погледнем малко и във връзка с и предходни събития. Да видим как наистина това, което се случва, как това преживяване, това преобразяване на Исус Христос на тази планина, някак си е свързано и с неща, които са се случили преди това. С неща, които Исус е казал преди това. И да се опитаме да видим защо всъщност тя е била важна за самите ученици. Защо тя е важна и за нас днес? Какво има вътре в тази случка? Какво е ценното? Кое е онова, което дори и днес служи за вярата на нас, християните? За тях е било наистина много важно, надявам се да го видим, но то също е добре и важно и за нас самите днес. Свързано е с нашата вяра. И няма как без него. Така че какво всъщност се случва малко преди това? Бързо само така ще прехвърлям случващото се. В предните пасажи се казва, че Исус се моли насаме и след това Той пита своите ученици: кой съм аз според хората, кой съм аз според вас? И ние виждаме как един от любимите ученици на Исус, свети апостол Петър, получава едно много важно откровение, че Той е Христос, Синът на живия Бог. Нали така? Спомните си, че е така. След това обаче Исус много така ги изненадва, като им казва, че ще се случи нещо лошо с Него. Ще бъде предаден, ще бъде убит, ще умре и след това ще възкръсне. Знаем и реакцията на Петър каква е. Дърпа го на страна и му дърпа ушите. Казано така, по-насъвременен език. Скара му се. Казва му: не може да се случи това нещо. Нали, от една страна можем да го разберем, нали, смърт, обаче пък възкресението си е нещо хубаво. Нали така? И се радваме, че Христос не е мъртъв, а е жив и днес. Възкръсна, за да могат онези, които вярват в Него, да имат вечен живот.
Така че това е също хубавата новина. След това Христос завършва с едни много ценни думи, които са свързани с спасението на човека и с християнския живот. Затова, че спасението е чрез вяра в Него, че християнският живот е свързан с това Той да ни даде своя живот и ние да го живеем с вяра в Него. И след това вече, след всички тези неща, ние стигаме и до нашата случка, това преображение. Тази промяна, която Исус преживя и това, че имаше и свидетели на преображението на Христос. Нека да си прочетем случката. Аз съм избрал тази, която е от Евангелието на Лука, 9 глава. Така че нека да си припомним цялата тази случка и да слушате, може би Господ ще ви покаже нещо. И така, и около 8 дни след като каза това, значи това са думите на Исус относно спасението, ученичеството, живота на вярващия, той взе със себе си Петър, Йоан и Яков и се качи на планината да се моли. И като се молеше, видът на лицето му се измени и облеклото му стана бяло и блестящо. И ето, двама мъже се разговаряха с него. Те бяха Моисей и Илия, които се явиха в слава и говориха за неговата смърт, която му предстоеше да изпълни в Ерусалим. А Петър и онези, които бяха с него, ги беше налегнал сън. Но когато се разбудиха, видяха славата му и двамата мъже, които стояха с него. И когато те се разделиха с него, Петър каза на Исус: наставниче, добре е да сме тук. И нека направим 3 шатри. Една за теб, една за Моисей и една за Илия, без да знае какво говори. И докато разказваше това, дойде облак и ги засени. И учениците се оплашиха, като влязоха в облака. И от облака дойде глас, който каза: този е моят възлюбен син, не го слушайте. И когато гласът престана, Исус се намери сам. И те замълчаха и в онези дни не казваха на никого нищо от това, което бяха видели. Амин. Това е случката. Много интересно преживяване, което започва с това, че Исус отива на планината да се моли. И Лука казва 8 дни след като изговорил тези думи относно спасението, за това, че за да се спаси човек, той трябва да се откаже от този начин на живот, който разчита на себе си, а да приеме живота, който Бог му дава. И след това да живее с вяра в Него. Другите Евангелия казват след 6 дни, но в крайна сметка след 6 дни, след 8 дни няма противоречие в нещата. Така че той се качва на една планина, за да се моли. Матей добавя висока планина. Така че се трябвало малко и да се поразходят, да направят едно изкачване в планината. Това не означава, че колкото сме по-нависоко, сме по-близо до Бога. Нали? Знаем, че Павел казва, че ние живеем, движим се и съществуваме в Него. Така че няма нужда да се качваме на планина, за да се молим. Но пък това, че Исус се качва, отива на планината да се моли, ни напомня колко важно е всъщност нашето общение с Него. Защото нашата молитва всъщност е един начин, по който ние общуваме с Бога. Сърце с сърце, душа с душа, ако щете, да имаме възможност не само да споделим себе си, но да чуем и това, което Той има да ни каже. Така че молитвата е една много ценен, много важен момент от нашия живот. Нека да не го пренебрегваме. Ако Исус го правеше, колко повече ние. Така че нека да не го пренебрегваме, но нека така да имаме нашето общение с Бога и да си говорим с Него. Така че Исус се качва на планината да се моли, взема със себе си 3 от учениците си. В други случаи се казва, че той отиваше и сам някъде се молеше на страна. В този случай обаче той взема 3 от учениците си и това явно, че има някакво значение и смисъл за тях. А и съответно и за другите след тях. Така че той се качва, започва да се моли. И докато се моли, се казва, че настъпва и тази промяна. Каза, че видът на лицето му се измени и облеклото му стана бяло и блестящо. И аз искам да ви припомня един стих от книгата на пророк Данаил, 7 глава, 9 стих. Това е едно видение, което Данаил вижда и което го споделя с нас и което стига до нас и което в случая е много ценно и за нас, а надявам се и за учениците си, ако са го осъзнали, разбира се. Така, в това видение
Даниил вижда Бог и го описва по начина, по който той го вижда. Даниил 7 глава, 9 стих. И там се казва така: гледах, докато се положиха престоли и старият по дни седна. Има предвид Бог, Бог Отец. Облеглото му беше, и вижте какво е неговото описание, бяло като сняг. И косата на главата му като чиста вълна. Престолът му огнени пламъци и колелата му горящ огън. Начинът, по който Даниил вижда и описва Бог, много прилича на начина, по който ние виждаме Исус на планината, когато Той се преобразява. И това е един момент, в който ние днес можем да видим и да оценим като един момент, в който ние виждаме човекът Исус, но също така и Неговата божественост. И ние знаем, че Исус беше Бог, който беше дошъл на земята в човешка плът, в човешко тяло, за да може да изпълни Божия план и да донесе спасение на онези, които вярват в Него. Така че това преживяване на планината е всъщност едно откровение и за човечността, и за божествеността на Христос. Защото това Негово преобразяване, този образ, той говори за Неговата праведност, за Неговата божествена чистота, за Неговата святост, за Неговото единство с Бога. Така че това е една много важна истина за християнството и за вярата ни днес, че Христос беше Бог, който дойде на земята като човек, в човешка плът, живя между хората, без обаче да се греши, без да извърши грях. И показа на хората по какъв начин, как те могат да живеят. Че има един живот, който Бог дава, който е по-пълноценен и истински, но този живот не може да се случи без да има една промяна в живота на човека. И ако се върнем към това, което казахме преди, това откровение, което Петър получи, че Исус е Христос, Синът на Бога, Спасителят, ние виждаме как наистина едно такова преобразяване подкрепя това Негово видение, това Негово откровение. И ние хората обикновено искаме, когато нещо ни се каже, ако може и да го видим и да го пипнем, нали така? Така че за Петър това наистина видимо преживяване беше наистина като потвърждение на онова откровение, което беше получил. А и за нас днес това е много важно, за да видим и да вярваме това, което Библията ни разкрива относно това, кой е Христос. Какво дойде да направи, защо, за кого и какви са последствията за нас днес. Така, не знам също дали обърнахте внимание, но докато той се моли, учениците му заспаха. Налегна ги сън. Което означава, че това, което се случва, не е било през деня, случило се и през нощта. И може да си представите картината или да се опитате да си я представите. Аз съм така инженер по образование, може би да е малко така, фантазията ми не е толкова, ще да кажа една дума, развита, да. Но те, които са малко по-така, как беше думата, по-художествено настроени, или как да кажа, те могат да си представят тази картина. В тъмнината, цялата тая светлина, това нещо, което се случва, това е било наистина невероятно. Но това е бил един момент, в който учениците са можели да видят Христос в Неговата божествена слава. И това е славата на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Интересното е, че Господ е дал слава и на нас днес. Не защото ние сме си я заслужили, сме толкова добри, а защото ние сме едно с Него и Той споделя своята слава с нас, заради нашата вяра, заради това, което ние имаме, което ние сме получили, което сме приели. Въпросът обаче е, дали всъщност всичкото това нещо, което се случва е само заради тази емоция, заради картината, заради преживяването. Дали няма още нещо, освен това разкриване на двете същности на Христос, Неговата човешка страна и Неговата божественост. Картината продължава, защото се казва, че докато това нещо се случва, се появяват две личности и се казва, че това са Моисей и Илия. Те много интересни личности. И се казва, че те се разговарят. Говорят си с Исус. Така че в цялата тая картина, освен Исус, който е преобразен, тримата ученици, които спят до един момент и след това се събуждат, се появяват и Моисей и Илия.
Сега интересно е пък какво пък е тяхното място в цялата тая картина. Нали, не можеш ли всъщност там да спрат нещата, Исус да се преобрази, учениците да го видят и да приключат нещата. А трябва да се появят Моисей, трябва да се появи Илия и да си говорят за него, да се разговарят. И следващия стих е много интересен, което така ни подсказва да видим в какво се състои наистина това, че тяхната значимост, тяхната поява там. Казва се, че те се разговарят с него, нали, първо появяват се в слава, това е другият интересен момент, но се казва, че те говорят за какво? За неговата смърт, която му предстоеше да изпълни в Иерусалим. Каква е целта на разговора? Разпятието, смъртта на Христос. Ако си помислим от гледна точка, не е много насърчителен разговор, нали така? Но искам да видим, че това е един много важен момент в живота на Исус Христос. Това е една божествена духовна подкрепа за Христос относно това, което му предстои да се случи. Представете си Бог, който е праведен, който е свят, че Той трябва да бъде разпънат на кръст от хора, от Неговото творение, от грешници. И не само това, но да се натовари с греха на цялото човечество. Ние не можем да си представим каква е тежестта и отговорността на това, което му предстои да се случи. И той наистина имаше една нужда от една така духовна и божествена подкрепа. Ами представете си и опитайте се да се поставите на негово място. Той знае какво трябва да направи, иска да го направи, той стих ни го подсказва, но в цялото това нещо той се чувства сам. Самотен и неразбран. Той го казва на неговите ученици, а Петър какво прави? Няма да стане. Как си го помисли въобще? Абсурд. И какво му каза Исус? Помните ли си? Върви зад мен. Ели кой си, нали? И поясни защо обаче. И пак ще го видим в тази случка, че Петър не се е много променил за 8 дни. Каза, защото не мислиш за Божиите неща, за какво? За човешките неща. За тях си беше хубаво Исус да си е с тях. Как така ще го убиват? Не обърна много внимание на Възкресението, но все пак. Така че никак не му хареса цялата работа. Но обърнете внимание, каза се, че те се появиха в слава и си говориха за неговата смърт. И вижте по какъв начин е изразено това нещо. Каза, която му предстоеше да изпълни в Иерусалим. Не се каза, че смърт, която му предстоеше да преживее, а да изпълни. Което означава, че Христос доброволно щеше да умре. Доброволно щеше да предаде себе си на смърт. Доброволно щеше да поеме върху себе си греховете на цялото човечество. Исус каза, имам правото от Бога да дам живота си и какво? И да го приема. Така че те говориха за това, което Той щеше да преживее, което Той щеше да направи, да пожертва себе си съвсем съзнателно, съвсем доброволно. И това беше като едно потвърждение на Божия план. На това, което Бог искаше Той да направи, и това нещо, което касае не само Неговите ученици, но и всеки един от нас. Да умре на кръста за греховете на човечеството, да възкръсне за живот на онези, които вярват в Него. Така че да, предстоеше му нещо, което ние не можем да си представим, и затова той имаше нужда от тази божествена духовна подкрепа. И ако се спомняте в Гецимания, какво още се случи? Докато той се молеше и потом му се превърна в капки кръв, какво се случи още? Появиха се какво? Помните ли си? Ангели, които го подкрепяха. Така че ние виждаме наистина, и той имаше много така сериозни човешки душевни преживявания, имаше нужда от Божията подкрепа. Така че, да, предстоеше му нещо наистина тежко, нещо сериозно, и те се появиха, за да утвърдят Божия план, да го насърчат, да преживее Божията подкрепа. Защото наистина това, което му предстоеше, беше много тежко, много сериозно, много отговорно. И нека да си припомним 2 Коринтияни 5:21, който ни говори за това негово преживяване. И защо всъщност Исус говореше
че за това, че ще бъде предаден, ще бъде убит, ще умре, ще го погребат, ще възкръсне, защото трябваше да поеме върху себе си греха на цялото човечество. И 2 Коринтияни 5:21 апостол Павел казва така: който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем ние в него праведни пред Бога. Това е нашият превод. Буквалният превод звучи още по-силно. В гръцкия се казва, че който за нас стана грях. Тоест, той наистина понесе върху себе си целия грях и буквално, не знам когато вие чувате тези думи, но за мен означава едно пълно отъждествяване с греха, че той наистина пое върху себе си греха, целия грях. И след това продължава: който не знаеше грях, за да станем ние в него Божията праведност. Който говори за това колко скъпоценен подарък и дар имаме ние, благодарение на това дело на Христос и на нашата вяра. Че Господ ни направи духовно праведни, за да можем да живеем като такива на тази земя, да разнасяме Неговата слава и да могат хората да видят, че Господ е добър, че ги обича, че дава един по-добър истински живот. Така че Той го направи за нас, но го направи и в нас. Защото когато Той умря на кръста, Той пое нашите грехове, след това беше възкресен, за да могат онези, които вярват в Него, да бъдат възкресени като нови създания за нов живот. Така че Неговата смърт на кръста беше наистина нещо много важно и за всички нас. Беше важно и за Неговите ученици. Така че да, това беше тяхното присъствие беше едно Божие потвърждение за това, кой е Той и какво му предстои. Онова, което Исус каза, те дойдоха за да го потвърдят и беше добре за Неговите ученици. Така че дойдоха за да го подкрепят. Така, ние станахме праведни, станахме Божията праведност. Казва се, че Моисей и Илия се явиха в слава. И обърнете внимание, че те се явиха тогава, когато Исус също се преобрази. И Той беше в своята божествена слава. Откъде идват всъщност Моисей и Илия? Откъде се появява? Моисей откъде се появи? Къде е той? Второзаконие, 34, 5 глава, се казва нещо за живота на Моисей или за Моисей. Казва се, че Господният слуга умря там, в Моавската земя, според думата на Господа. Бог му каза, няма да влезеш. До тук си. Обаче сега той се появява и така според този стих си е доста жив, нали така? Що може да си говори? Откъде идва той? Идва от Божието присъствие. Той е вече в славата на Бога. Така че ние виждаме един човек, който физически е умрял и е погребан, обаче в същото време е какво? Той си е жив, нали така? Така, другият човек, който се появява, Илия, той пък какво стана с него? Докато си ходише и си говорише, какво се случи? 4 Царе 2:11. И докато още вървяха и разговаряха, нали, като вървяха, ето огнена колесница и огнени коне, които ги разделиха един от друг, и Илия се възнесе с вихрушка на къде? На небето. Значи единият умря, обаче се появява жив, другият е жив, пак се появява жив. За какво ни говори това нещо? Каква е една друга важна истина ние виждаме в Библията? Свършва ли живота на човека на земята? Или има и живот след смъртта? Според това, което ние виждаме, има. Което означава, че е добре за хората да се замислят. Защото да ние да кажат само ще едем и ще пием, нали, край, нали, после. Библията казва, че има и живот след смъртта. Истинският вечния живот идва от къде? Единствено и само от Исус Христос. Исус каза, аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, какво? Ако и да умре, ще живее. Ето ние виждаме потвърждението на тези негови думи.
И никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре. До кога? Никога. Вярваш ли ти това? Ето защо е това преображение, случващото се, е важно и от тази гледна точка. Не само за да видим, че наистина това, което Христос каза за себе си, което изпълни, е вярно, но да видим и други истини. Че има живот след смъртта. И единствено и само животът, който Христос дава, е вечният живот. И ние виждаме думите на Христос. И това явяване на Моисей и Илия беше важно от тази гледна точка. Беше важно да могат и учениците наистина да повярват. Да видят, че Исус е този, който казва. Не само, че Той е техният учител, но че Той е много повече от това. Че Той е вечният Бог, който е дошъл на земята. Да видят Неговата божествена слава. Защо беше важно за тях това нещо? Ами какво щеше да се случи? Ами Христос щеше да бъде предаден, да го убият и край. Няма го вече с тях. Ами какво ще се случи с тях? Този ужас, който те ще преживеят, това, което те ще видят, и те остават какво? Исус каза, сираци. За тях това беше много важно да видят, че това, което Исус казва, ще бъде истина. Ще бъде разпънат, ще умре, но след това какво? Ще възкръсне. Така че Той няма да ги остави. Така както се появиха Моисей и Илия там. Така че за тях това преживяване беше изключително важно. Беше нещо, което да подкрепи тяхната вяра, да се доверят на думите на Исус Христос. Че Той ще умре, но след това, че ще възкръсне. И думите на Моисей относно Христос също са ценни и важни за нас. Моисей пророкува за Него. Моисей каза, ще издигна сред братята им пророк, като теб. Това са думите на Бога. И ще вложа думите си в устата му. И той ще им говори всичко, което аз му заповядам. Така че думите на Христос не бяха негови. Бяха Божиите думи. И човекът, който не послуша думите ми, които той ще говори в мое име, аз ще търся сметка от него. Така че появата на Моисей беше важна, беше едно напомняне за това, че той беше пророкувал за Христос. За това, че това, което Христос говори, трябва да го чуят. И то всичко, а не само това, което на тях им харесва. Както на Петър. Нали? Харесва му да е там с Христос, с него, ама като Христос каза, че ще умре, това никак не му хареса. Така че да, Христос за него беше пророкувал Моисей. Виждаме неговото изпълнение. И това нещо, появата на Моисей, а и на Илия, който пък беше свързан с много важно служение. Той вършише чудеса, за да привлече народа обратно къде? При Бога. Така че Исус вършише чудеса и Той връщаше хората обратно при Бога. Така че, да, появата им беше изключително много важна. Двама пророци много важни, с различно служение, но много важни. Така че в тая случка в Йоан продължава 27 стих, тя му каза, да, Господи, вярвам, че си Христос, Божия син, който има да дойде на света. И ние вярваме, че наистина Той дойде и изпълни всичко, каквото трябваше. В това време, докато това нещо се случва, Петър, Яков и Йоан си поспиват. Беше ги налегнал сън, обаче когато се събудиха, беше много важно, че видяха славата му, видяха и двамата мъже, които стояха заедно с него. Явно, че са ги разпознали, че са Моисей и Илия. И когато се разделиха, Петър, в едно от другите Евангелия се казва, че понеже се беше много оплашил, не знаеше какво да каже, направи едно предложение, което в неговите очи, пак по-човешки, разбира се, звучи много добре. Че кой не иска, връщаме се обратно в първи век, кой не иска да е покрай Моисей, кой не иска да е покрай Илия, пък Исус е там, къде да ходим? Идеално. Така че на Петър му хареса цялата идея и каза, бе, добре е да сме тук, по-нависочко, далече, тримата, ще направим тук по една шатра и ще сме си тук. И отново виждаме как той си мисли по-човешки, как не се е променил в тези 8 дни. Въпреки, че Исус го смъмри и му каза, мислиш много за човешките неща. Нямаше как Исус да остане там. Имаше по-важна задача.
трябваше да изпълни това, което му беше казал, колкото и да не му харесваше на Петър. Така че цялото това преживяване е смайващо за тях, но както видяхме, беше и важно за тях, за да видят, че наистина Исус е този, който им каза и това, което трябва да се случи, ще се случи. Видяха и Божието потвърждение на този план. И докато това нещо се случва, се казва, че облак ги засини. Учениците се оплашиха, като влязоха в облака. Били сте в мъгла, нали? Да. Какво е усещането? Че си никъде. Знаеш какво? Не знаеш къде си. Нали? Не знаеш на къде да отидеш. Спомням се преди години, когато беше нашия годеж, нашите дойдоха от Асеновград с друга мисия, ама то се обърна, нали, на годеж и така нататък, и трябваше да се приберат в Асеновград и да минат през прословутата Шипка. Тук всичко хубаво, обаче като тръгват през Шипката, като ги настига една мъгла, и те са от Асеновград, и къде са виждали такива работи там. И била толкова гъста, Войчо ми беше с тях дошъл, че се е наложило той да върви пеша пред тях, пред колата, за да могат те да го виждат и да знаят къде да карат. Така че да попаднеш в мъгла не е никак приятно усещането, особено ако трябва да шофираш със сигурност. А тук един облак идва и пада върху тях изневиделица. Нормално е да са се оплашили, когато това нещо се случва, защото осъзнават, че е нещо, което никак не е естествено за тях. И тогава от облака идва един много важен глас, който е добре да чуем и ние днес. Трябваше и те да го чуят, но добре е да си го припомним и да го чуем и ние днес. Един глас, който е глас от Бога, който им каза една много важна истина. Каза, този е моят възлюбен син, него слушайте. Божието потвърждение за това, кой е Христос. И вижте как цялата тая картина на преображението на Христос има един много дълбок и важен смисъл. Едно потвърждение за това, кой е Христос, какво ще се случи и колко важно е то за хората и за всеки един от нас. И този глас беше важен за учениците и да го чуят. Не само да видят това, което се случва, но и да чуят. Този е моят възлюбен син. И след това Бог им каза, не го слушайте. И както вече казах, да чуят всичко, каквото казва, не само това, което им харесва. Да чуят, че той ще умре, ще бъде разпънат на кръста, но че и след това ще възкръсне. И че думите, които той говори, са думи на живот и то на вечен живот. И тези думи, благодарение на Евангелията, на всичките писания, са стигнали до нас днес. За да могат да ни напомнят за това, кой е Христос и колко важно е онова, което Той извърши. Че Той, който дава живот, единствено и само чрез вяра в Него. И когато гласът престана, казва този стих, Исус се намери сам. И те замълчаха, което е много странно на такова преживяване. Ако сме ние, първата ни реакция ще бъде, нали, да го разкажем. Ама как? И в тези дни не казаха на никого нищо от това, което бяха видели. Другите Евангелия си казват, че Исус ги предупреди да не го правят и те го послушаха, защото ако го бяха направили, какво ще да стане? Щяха да го направят цар. Щяха да попречат на изпълнението на Божия план. Затова Той им казва, каквото сте видели до тук. Но това имаше своето влияние, своите последствия и в техния живот. И аз искам да завърша, като ви прочита какво е написал апостол Петър на своето послание за тази случка. Второто послание на апостол Петър, първата глава, стихове от 16 до 18. За да видите как това нещо, което той преживя, е докоснало живота му и какво се случва по-нататък. Второ Петрово, първата глава, 16 до 18 стих. Нямам го на екрана, така че ще ви го зачитам. Защото, когато ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, че говори за пришествие, за сила, ние не следвахме хитро измислени басни. Тоест, той казва, ние не ви казахме измислени неща, а бяхме очевидци на Неговото величие. Ето той говори за това преживяване. Видял е величието. Кой е Христос? Неговата божествена слава. 17 стих, защото Той прие от Бог Отец почест и слава. Той прие почест и слава. Когато от великолепната слава дойде до Него такъв глас. Този е моят възлюбен син, в когото благоволих. И ние чухме този глас да идва от небето, когато бяхме с Него на святата планина. Амин.
Това беше преображение Христово. Това беше нещо, което докосна неговия живот, на неговите ученици, което по-нататък ги подкрепи в тяхната вяра, в тяхното упование. Ние видяхме какъв беше техният живот, какво се случи по-нататък и в крайна сметка всички ние сме плод на това нещо. Плод на тяхната вяра, на тяхното упование, на това, че те наистина приеха, послушаха и живяха всичко това, което Исус им каза, защото не беше човешко, а бяха думи, които идваха от Бога. Така че Христос се преобрази, но с това, което се случи той по-нататък, той преобрази и нашия живот. И както си казахме днес, ние днес сме какво? Нови създания. Създадени в Исус Христос за добри дела, които Бог отнапред е наредил, за да ходим в тях и за да бъдат те за Божията прослава. Амин. Нека да се помолим.